Гъргоров ще поднови играта. Пиргов си размина с топката, грешка на вратаря и Евгений Йорданов открива резултата в матча. 16-та минута. ЦСКА повежда с 1-0 с попадение на намиращия се в отлична форма през пролета Евгений Йорданов и разбира се груба грешка на вратаря Илко Пиргов, който излезе несъобразително, увисна, не успя да боксира топката и за Евгений Йорданов беше просто задължително да я прати в опразнената врата. Футболистите на Пирин стигнаха до попадение след това изпълнение на ъгловия удар. Некоординираните действия в отбраната на ЦСКА и този отличен завършващ удар. Златинов асистира перфектно на Марков. Футболиста с номер 17 мигновено шутира и прати топката в десния страничен стълб. Шанс за армейците. Сега Янев потърси изненада. Далечен удар към Тодоров. Успя да центрира. Янев с глава и доста историческо първо помогна на Пиргов. След това съдбата попречи при добавката на Емил Гъргоров. Невероятен пропуск в 32-та минута на второто полувреме. Първо удара на Христо Янев с глава, а след това Гъргоров направи по-трудното. Най-доброто положение за домакините през втората част и Гъргоров веднага поправя своята грешка. Емил Гъргоров само за половин минута отново връща доверието на публиката с изключително важен, може би шампионски гол във вратата на Пирин. Ето го повторението. Топката прехвърли Георгиев. До него и другият централен защитник Илиев не успя да действа съобразително. Емил Гъргоров с премерен удар с левия крак матира вратаря на гостите от Благоевград. Поредното излизане на Пиргов, пак казвам, той има навика да играе доста далеч от вратата си. И тук улесни Гъргоров в тази ситуация. ЦСКА вече води с 2-1. Ясно е какво можем да очакваме от тук до края на двобоя. Що се касае до феновете по трибуните и вероятно ъгловият удар ще бъде последното нещо в този двубой. Гъргоров към Юруков. Момчил Врайков дава последния сигнал на този матч. ЦСКА е новият шампион по футбол на България. ЦСКА печели титлата за 30-ти път. 30-ти рекорден път.